Лирическа бургия, написана на хартия, поредна дупка, за всяка путка и за уния. Така наречените коментатори в ефира, за рапа в България, който нищо не разбира. Глей са смешко, мразиш да е тежко, застанал си пред двама офицерите папешко. Заедно с доктор Кьоров от групировка К2, мъжкам ти главата копеле. А ти си оставаш сам, се недоразбран, шибан е кадърник с измисления си клан. Щом грам, не оценяваш и не уважаваш, за мен има човек, купел дака си оставаш. Правите тъпи пастети, давате тъпи съвети, друсате само амфети, после що не лепи. Съжалявам брат, няма как да се трогнем, римак и доктор Кьоров няма как да ти помогнем. Бобе кадърници, та шибана система е бездарници. Кажете къв ви е проблем от некадърници. Ета шибана система и бездарници. Кажете къв ви е проблема. И ето влизам с стара песен, нов клас. В устата съм фас, на микрофона с римака тип за клас. Не знаеш какво се случва, не знаеш какво става. Обаче двете момчета отново рап ти подават. Квартала представям, никога не се забравям. Там където съм пушил, знай, че още пуша и оставам моногамен. Не съм просто точен, обичам да бъда знай. На гърба на чущи дял, не приемам заслуга в заблуда. Остават само май слепците, на такива помагам да не падат по улиците, щом не съм във филма добрия, лошия и злия. Много отдавна разбрах, че рапа не е злата мина. Така че дружина, до година, до амина. Пожелавам ви повече рапа, не постоянна интрига.